Здравей! Би ли се представил? Здравейте, казвам се Калуян Крумов и работя в строителна компания Alpine Home на позиция менеджер продажби и имам повече от 20 години опит в сферата на търговията. В какво би казал, че се изразява основно работата ти? Основно работата ми се изразява в комуникация с хората, в диференциране на продукта ни спрямо конкуренцията, изготвяне на оферти и представяне на продуктите. Кои са най-важните умения и качества за един търговец? За мен са няколко качествата, които трябва да притежава един търговец. На първо място самодисциплина, търпение и упоритост. Как подобряваш тези умения? С постоянно предизвикване на самия себе си, с търсене на нови познания, подкрепа от колеги и постоянно излизане от зоната на комфорт. Какво означава за един търговец доверието, което той печели от клиентите? Какво означава? Това, че трябва да усети едно отношение добро от наша страна, да усети, че ние сме на неговото ниво, че искаме да предоставяме качествен продукт, за който той си е мечтал, и това той може да намери наистина в нашата компания Alpine Home. Защо хората толкова често се плашат от брокери, търговци, сейлз агенти? И как се дифузира този страх? Хората се плашат, защото са излъгани явно във времето и когато видят отсрещната страна на човек, който има знанията, на човек, който иска да им предостави най-доброто качество, което е на пазара, те винаги се съмняват. Затова трябва да бъдем по-отворени към клиента и да се вслушваме в това, което ни казва. Да се вслушваме да откриваме неговите нужди, да не бързаме да предоставяме най-топ апартамента, а да разбереме, дори може да бъдат колко члени семейството, какво иска той самият да получи. И затова трябва на първо място да се вслушваме и така по този начин той ще усети нашата топлина и добрина. Защо би продал нещо за 100, ако с лекота можеш да го продадеш за 200? Да, хората все още имат някакъв страх в себе си да не би да станат подведени от страна на брокера или от страна на търговецът. И затова трябва наистина много внимателно първо да изучиме това какъв човек стои срещу нас и да знаем какво точно да му предложим. Предлагането на имоти наистина е много ценно нещо и хората мечтаят за такъв тип имот, какъвто предлага Alpine Home. Защо трябва да бъдем честни? Трябва да бъдем честни, защото по този начин изграждаме една изключително стойностна база от клиенти, доволни клиенти, които биха ни препоръчали във времето. Ние не сме тук само за днес, а ние сме тук за напред и в бъдещето. Как ти помага компанията и средата тук, за да вършиш най-добре работата си? Компанията е нещо много ценно за мен. Винаги съм мечтал да работя в такъв стегнат и сплотен екип. Тук искам да благодаря на инженер Кузман Димитров за топлото посрещане и на Мариан Максуди за обучението, което ми направи, за да бъда по-уверен и да следвам стъпките до края на целта. Как ти влияе стремежа на компанията да бъде лидер в индустрията? За да бъде една компания лидер в индустрията, тя трябва постоянно да може да предизвиква своите служители. Аз се виждам като служител, който обича предизвикателствата, служител, който обича да излезе от зоната си на комфорта. Ако заедно всички ние работиме усърдно, предизвикваме себе си, самите себе си предизвикваме и си поставяме амбициозни цели, неимоверно тази компания ще постигне още много по-големи успехи и ще бъде наистина лидер в сферата на недвижимите имоти и строителство. Какво ти дава сила? Сила ми дава моето семейство, обичта, която получавам от тях, подкрепата от моите колеги и добрата закуска рано сутрин. Какво според теб е ключът към успеха? Ключът към успеха е да се прибереш вкъщи след края на дългия работен ден и да остане едно удовлетворение в
самия мен, че съм направил нещо добро за някой клиент, който е мечтал да получи дом от Alpine Home. Какво би посъветвал тези, които също биха искали да се развият като търговец? Да предизвикват на първо място в себе си, да открият нови хоризонти, да не стоят постоянно и да тъпчат на едно място, да бъдат уверени. И не на последно място е опитайте, вижте и разберете, че това наистина на вас ще ви донесе удовлетворение от работата, която искате. Бъдете себе си. Благодарим. И аз благодаря.